Изложба на детски рисунки, посветени на пролета и посрещане на празника Благовещение организираха от Народно читалище Киро и Методий, село Долно село. Първо искам да кажем добре дошли в Народно читалище Киро и Методий, 1927 година, село Долно село. Настоятелството на читалището реши да организира направата на изложба Пролетна магия, да отрази истинската красота на пролета, защото, както всички знаем, тя съживява всичко наоколо, цветя, растения, създава настроени за нови мечти, надежди, както и за слънчево време. Изложбата се осъществи благодарение на учениците и учителите от Първо основно училище Свети Кирил Методий, град Кюстендил, защото с тях работим по много проекти и сме благодарени за това. Също има рисунки на деца и внуци, на членове на читалището, като също искам да изкажа благодарност за организацията и на родителите и съдействието. Друго, което искам да отбележа, също и да честитя, днес е един много прекрасен празник Благовещение, един най-светлия християнски празник, който носи много положителни емоции, но за наричаният и поверията на този празник ще научим от самодейците към читалището, защото те са носители на традициите, обичаите и благодарение на тези прекрасни хора се запазило българското и го предават на поколенията. На празника присъстваха деца от детска градина 1 май. Те разгледаха изложбата, а самодейците към читалището им разказаха за поверията и традициите на Благовещение. Мили дечица, добре дошли в това прекрасно село, което не го виждате наблизо, но къщите са околностите. Ние тук ще ви посрещнем на един хубав празник. Божи празник, който всичките го обичаме, всичките се радваме на този празник, защото цъфват дръвчетата, идват птичките, събужда се мечката, всички заспали, животни, цветя, днеска се събуждат. Той ден Благовец е винаги у Великите пости. Почва да се пости за Великден и докато свърши Великден се си е пости, но на този ден се яде само риба и халва, а сладка питка, топи се в мед питката. Сутрин се меси питка за този ден. А първото парче се слага на прага на къщата, за да пази от магии, от зли духове, от да вещае добро за дома. На този ден се дупчат ушенцата на момиченцата, за обички да се сложат. И на този ден няма да те боли. Що ми е Благовец и на този ден ти права дупка на ушенцето за обички, няма да те боли. За повече настроение самодейците изпяха и една песен. Ще изпеем една песен за поздравление, пролетна песничка, да и създадем едно настроение, за да разберат, че в село Долно село живота все пак е с настроение пролетно и се опитваме да създадем така едно оживление и децата да разберат, да видят и нашите крайни райони. Извор вода извираше, йох Марио, край извора малка мома, йох Марио. Всяко дете, което присъстваше на празника, получи специален подарък, ръчно изработена от самодейците пролетна картичка. Всички хапнаха и вкусна питка. Гостите на събитието бяха заместник-кметът Кристиан Иванчов и главният експерт в отдел култура и духовно развитие Емануела Дюгерска-Миланова, които раздадоха лакомства на мълчуганите.